Защо зъбите на Брок Леснар изглеждат толкова странно и са толкова изтрити, знаете ли? Както знаете, Брок Леснар е чист и това, което виждам по неговите зъби, една от причините е, че той дъвче тютюн. Хората, които дъвчат тютюн, всъщност от никотина имат ето тези оцветявания, които виждате, и тези оцветявания довеждат до поява на зъбен камък и множество проблеми в устната кухина. Причината е, че той е от този тип хора, които стискат и скърцат със зъби ето по този начин. Това в течение на времето ще доведе до изтриване на повърхностни слои майла и появата на вътрешния слой дентина, който, както виждате, е с по-тъмен цвят. Това как би се отразило на цялостната картинка в устата? Ами първо ще има чувствителни зъби човек, второ ще има очупвания, ръбчета, които ще му драскат езика, ще го дразнят, и трето няма да успява да отхапва и да разкъсва храната. Стресът, забързаното ежедневие и натоварването, напрежението в работна среда, както и нерегулирания сън, довежда до появата на бруксизма, което е много често срещано явление в днешно време. Как реагирам аз, когато пациент дойде при мен с ето тези изтрити зъби? Ами реагирам с изработването на шини, които временно ще намалят това напрежение и пациента ще може спокойно да спи с тях. Затова, ако и ти си от този тип хора, съветвам те да се запазиш час за консултация.